Кари, къде отиваме, мамо, днес? Еми, стига вече, де. Къде отиваме? На самолетето. Да, и къде? И в частен. Точно така. А къде бяхме до сега? На vacation? Къде? Джа? Кажи. Джам. Гап. Кажи. На vacation Джамейка. Музикейшн Джамейка. Да. И утре къде ще ходиш? Къде ще ходиш утре? На самолетето. Утре. Днеска сме на самолетчето. Утре на учи. Но сиесте. С? С носнички. И кой ще бъде там? Ела насам да мине отзад леличката. И кой ще бъде там? Кой ще дойде да ви донесе подаръци? Кажи. Коледа. Дядо Коледа. Точно така. Браво. Хубаво ли беше на Джамейка? Мамо, Джамейка. Ей, Джамейка, мамо!